Сега искам да завием, Ванко, по пътя. Давай. Точно така, мой. Само гледай в пътя да стоиш, точно така, моето момче. Супер си. Ти караш по-хубаво от майка си, Ванко. Супер си, Ванко. Карай. Карай, мой. Натисни малко гъста сега, леко, натисни гъста. Още малко натисни гъста, леко. Ай сега трета. Натисни съединителя хубаво и на... Натисни съединителя, гледай, Иванко, къде караш. Натисни съединителя и вкарай трета. Пускай гъста, давай сега леко газ. Така. Може сега ще се разминиш с колата. Нали? Карай вдясно. Така. Точно така. Точно така, Ванко. Браво. Браво, мой, ти си готов. Ти можеш да ме закараш където искам вече. Не е така? Точно така, Ванко. И сега закла, Ванко, бе. Доволен ли си? Да. Нали искаш? Да. Ала към. Този Ванко е. Не, гледай, Иванко, гледай си пътя. Значи, като правиш нещо, ще го правиш автоматически, без да гледаш в него. Като сменеш скорост на такива съединител до край. Да? Аз, Иванко. Много хубаво караш, Ванко. Кой те е научил да караш тебе така кола? Ти? Супер си, камачко. Много хубаво караш. Голямка ти си. Ще пусна на Фейсбук сега. Добре. Ама ще покажа на майките, че караш много по-хубаво от нея. Добре. Дупки като има, нали знаеш, и трябва да ги изберем, да. Много вдясно караш. Така. Сега е свободна. Натисни съединителя, Ванко. Ванко, как? Спирачка. Леко, добре, Ванко. Изгаси колата. Супер. Доволен си? Не. Нищо сложно, не?